Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме разговора сега в студиото на Поглед ТВ с икономиста Митко Хитов. Господин Хитов, в първата част се опитахме, но само в началото засегнахме изобщо темата за голямата, за световната криза, за глобалната криза, както наричате вие. Но нека сега да се опитаме да поговорим за проблемите на България в настоящия момент. Аз ще почна с един, може би, по-страничен проблем, който обаче за мен е изключително важен. Как реагирате вие като икономист, който така разбира процесите, когато видите по телевизията един постоянен наплив на недоучили студенти, обявяващи себе си все за представители на някакъв такъв институт, институт по пазарна економика, Industry Watch, които излизат и започват да говорят с формулировки, сякаш взети на готово от миналото. Държавата е лош стопанин, минимална работна заплата не трябва да има, защото това спира предприемчивите. Как ви действат тези анализи? Вижте, господин Симов, не трябва да се учудваме на такъв начин на мислене и по-скоро би трябвало да се опитаме да разберем тези хора, защото ако се върнем в нашата история, ние сме наблюдавали един такъв период, когато, да речем, малки български момчета са взимани и са превръщани в еничери, най-големите врагове на българската нация. Така че тези хора, жертва на обстоятелствата, не са виновни, че са накарани, че са научени да говорят по един определен начин, който не обслужва по никакъв начин българския национален интерес. Друг е въпросът, защо толкова така агресивно тези хора са налагани в най-гледаемите, в най-рейтинговите медии, но може би това ще бъде голям грях на съвестта именно на тези хора, които по една или друга причина, дали по идеологически съображения или по други, налагат хората от този сорт в нашите централни медии. Да, извинявайте, че ще ви попитам нещо много елементарно, вероятно за икономистка това е елементарно, но понеже постоянно се повтаря. Лош стопанин ли е държавата? Така, господин Симов, ако държавата беше лош стопанин, тогава нямаше да има днес една Южна Корея, да речем, или една Япония, или дори едни Съединени Американски щати, или една Франция, или нямаше дори днес България да е в състояние след 20-25 години на деструктивни, на разрушителни процеси, все още по някакъв начин да се държи на повърхността. Тоест всичко, което ние успяхме, наследихме от нашите предци, това не е създадено случайно. Това не е паднало от небето и това е резултат именно от съзнателните усилия на един колектив, наречен български народ. Един колектив, който повече от 4 десетилетия строеше своето настояще и изграждаше някакво бъдеще за децата си. Друг е въпросът, че същите тези деца по една или друга причина, подмамени от желанието, от мечтата да пият Кока-Кола и да пушат Малборо, решиха, че има много по-важни събития, които трябва да се случат в техния живот, от това да осигурят едно безплатно образование за своите бъдещи наследници, да си осигурят едно безплатно здравеопазване, да си осигурят една сигурност за днешния и за утрешния ден. Да си припомним, че в една друга България ние имахме пълна трудова заетост. Ние нямахме безработни. И дори хората, които по една или друга причина не желаяха да работят, бяха помолвани съвсем учтиво да се включат в общия трудов процес. Честно казано, аз тогава като млад човек, слушайки новините за това, че имаме безработица във Франция или в Великобритания, или че има хора, които живеят на улицата, аз си мислех съвсем тайничко, че това не може да е вярно. Защото при нас всичко беше толкова добре осигурено, на такова равнище беше така сигурността в днешния и утрешния ден, че в един момент наистина хората си мислеха, че приказките за социални проблеми, за неравенство, за бедност са пропаганда. Да. Продължавам с вас. Извинявайте, че ви използвам като разбивач на някои митове, но понеже те постоянно се повтарят, да чуя вашето мнение.
Приватизацията ли е единственото възможно решение за оздравяване на някои предприятия? Господин Симов, в предишната част на нашето предаване ние споменахме за тъжния факт, че загубихме Третата световна война. Ние загубихме Студената война и съответно, така или иначе, трябваше по един или друг начин да платим своите репарации. Нашите репарации бяха под формата на осигуряване на един пазар за потребление, без каквато и да е възможност да се явим на глобалния конкурентен пазар в качеството ни на конкурентоспособни производители. А единствения и най-добър начин за да направим едно работещо, конкурентоспособно предприятие губещо, това е да го разпърчетосаме. Както стана, за съжаление. Да го разделим. И не случайно, именно чрез този механизъм, от тези огромни, дори за нашите мащаби, добре работещи предприятия, остана единствено скрап, ръждясали машини и едни разбити халета. Така че, когато говорим за приватизация, ние винаги трябва да мислим именно за тези глобални процеси, които така или иначе нас ни изпратиха в Миманса, в ъгъла, като едни глобални производители. Нека да напомня за нашите зрители, че да речем в най-успешните години за България, нашата страна произвеждаше около 1/100 от световния брутен вътрешен продукт. В момента нашата демократична и успешна България произвежда едва 1/1000 част. Тоест, ние 10 пъти сме снижили, сме намалили нашият дял в световната икономика, нашата роля, нашето влияние в делата на света. Дали това е добре или зле, нека нашите зрители да решат. И още един мит, и след това ще минем вече по другите теми. Плоският данък ли е нашето универсално предимство, с което трябва да каним чужди инвеститори? И тези чужди инвеститори чак пък толкова незаменими ли са за българската икономика? Така, плоският данък, за съжаление на много хора, които вярваха в лявата идея, беше прокаран именно от партията, която вече 20 години стои в парламента. Това винаги ще остане клеймо на БСП, факт. Да, но в никакъв случай ние не можем да твърдим никакви доказателства, както практически, така и на ниво теория, не съществуват в реалния свят за това, че един плосък данък по някакъв начин стимулира развитието в една или друга икономика. И в тази връзка, действително за мен звучат странни тези мантри за това, че видите ли, при ниски данъчни ставки, при това плоски за бизнеса и за населението, чуждестранните инвестиции ще ли да дойдат в България. Факт е, да си го признаем, че така наречените чуждестранни инвестиции в по-голямата си част, това са всъщност парите на българите, които са изнесени по каналите на офшорните зони, знаем кои са основните от тях, да. И след като тези пари са препрани, се връщат под формата на чуждестранни инвестиции, дали от холандските юрисдикции, дали от британските, дали от кипърските. Разбира се, в целия този огромен кюп от милиарди долари, които се връщат под формата на чуждестранни инвестиции, сигурно ще открием и други, които, да речем, идват директно от една Германия. Но фактът е такъв, че голяма част, основна част от тези прословути чуждестранни инвестиции са отново нашите пари. Тоест, получава се един затворен кръг. Държавата се изтегля от икономиката напълно, предоставя инициативата на частни субекти, те започват развитие на някакъв бизнес. Оказва се, че за тях бизнесът, тъй като те са на едно ниско равнище на технологично разделение на труда, е неуспешен по отношение и на транснационалните корпорации. Държавата мощно се намесва, като ги субсидира по всякакви начини. В крайна сметка, тези, така дори можем да ги наречем перачи на пари,
Да. Изчистват печалбите си, изнасят ги навън и вече под формата на чуждестранни инвестиции ги вкарат в България. Да, разбирам. А каква е разликата между България и останалите източноевропейски страни в смисъл такъв, че България продължава да стои най-бедната страна в Европейския съюз? Има ли някаква причина за тази бедност? Къде е сбърканото в нашия модел? Причина има, господин Симов, според мен. И това е изключително рязкото, жестоко бих казал, скъсване на отношенията на България с някогашния Съветски съюз. Какво конкретно имам предвид? До края на 80-те години ние можем да твърдим съвсем основателно, съзнателно, че България имаше най-голямата световна колония и това беше Съветският съюз. Тоест, интересен поглед. Тоест българите, България, българското стопанство произвеждаше огромно количество продукция за нашите мащаби, но колкото и то да беше огромно, то все не достигаше за още по-големия по мащаби пазар на Съветския съюз. Или, грубо казано, и крив пирон да произведем, той веднага се купуваше от братята славяни. В момента, в който тези наши традиционни връзки бяха рязко пресечени, прекъснати, но в този смисъл вината не е само наша, вината е двустранна, да не забравяме, че Горбачов и неговите най-приближени хора провеждаха съвсем съзнателна политика за откъсване на така наречените от тяхна гледна точка сателити. Та след този нож по средата на организма се получи така, че нашата българска икономика, която беше ориентирана да произвежда за един пазар от около до 30 милиона потребители, да си спомним думите на тогавашните ни ръководители, че България може да произведе включително хранителни продукти, които да изхранват три Българии. Да. Фактически, в момента, в който ние бяхме отрязани от този огромен за нас пазар, в България останаха огромни производствени мощности, които нямаха нужното натоварване, за да бъдат рентабилни. Или казано по друг начин, ако да речем един завод, нека да бъде за обувки, е рентабилен при производството на 1000 обувки седмично, ако той няма пазар да произвежда тези 1000, а да речем пазарът му се съкращава до 200 обувки на седмица, той директно влиза в загуби. И именно по тази схема огромна част от българската индустрия влезе в хронични загуби, което ярко се прояви по време на управлението на Жан Виденов, когато тогавашното правителство на този млад български политик се опита по някакъв начин да съживи икономиката, но се оказа, че без нашите традиционни по това време пазари, ние практически не можехме да произвеждаме с рентабилност, която да носи печалба. Да, и така, към края на нашия разговор, донека да обясним тогава, какво се обърка? Нали, влизайки в Европейския съюз, ни казваха, че влизаме в клуба на богатите и така и красивите, и че бъдещето на България ще бъде само цветя и рози. Какво точно стана? Клуба на богатите, може би сме влезли в клуба на богатите, въпросът е в каква роля. Ако да речем, някой от нас отиде в клуба на местния олигарх, да не му споменаваме името, в ролята на чистач на тоалетните му, да речем в Бояна или на друго място, ние също сме в клуба на богатия. Въпросът е каква е нашата роля. Именно това е големият проблем на днешния българин. Защото ако предишното поколение българи имаха стремежи да завършат висше образование, да станат опитни и така успешни инженери, икономисти, математици, физици. Днешната съдба на българина е да бъде сервитьор, чистач на улици, да бере портокали в Испания и в Португалия. И именно това
Това е нещото, което боли душата на всеки един от нас. Защото когато предишното поколение е било в авангарда на световния прогрес и ти виждаш, че твоето дете няма перспектива, освен това да почиства обувките на богатия бургер в Германия или друга страна от центъра на Европа, тогава човек наистина се замисля, а дали си струваше да загубим толкова години, десетилетия, за да се стремим към една мечта, която всъщност се оказа огромна измама. Добре, и така, ако трябва да обобщи всичко, а как се случи така, че България от страна, в която имаше сравнително така, едно равенство социално, стана една от страните с най-голямо неравенство в Европа? Какво породи този процес? Вижте, господин Симов, за да има взаимодействие между развита и развиваща се икономика, трябва да има много силна социална и имуществена диференциация в развиващата се икономика. Давам конкретен пример, за да го разберат и нашите зрители. Ако си представим, че, да кажем, 1000 българи получават месечно по 1000 евро, това като съвкупна сума е 1 милион. Нали така? С тези 1000 евро в джоба на всеки българин, този човек ще си купи най-вече и основно български продукти, продукти, които са създадени от наши съотечественици. Ако обаче по една или друга причина, дали чрез механизмите на корупцията, на други форми на присвояване, този 1 милион попадне в ръцете на един олигарх, тогава олигархът ще си купи яхта, ще си купи вила на Лазурния бряг, ще си купи частен самолет, т.е. ще реализира продукти, които са произведени от транснационални корпорации, но той няма да купи, да речем, 1000 пъти повече кисело мляко или 1000 пъти повече хляб, които се произвеждат основно на местна, на наша почва. Именно по тази причина за мен е изключително странен този факт, че от една страна на официално равнище непрекъснато се говори за борба с корупцията, но от друга страна, така под масата, тази корупция непрекъснато се стимулира, за да разцъфтява и да способства, за да води до непрекъсната концентрация на капитали в едни конкретни ръце, които, както вече ви споменах, вече имат потребление, което няма нищо общо с потреблението на средния българин. Надявам се и нашите зрители разбраха схемата, механизма, да, по който вървят процесите. Да, и така, само моля ви се накратко, тъй като вече сме почти на края. Как си представите, има ли възможност в България да бъде променено това икономическо статукво? Това статукво, в което се намираме в момента, не може да бъде променено при днешните изходни условия. Тоест, ние сме здраво вписани в една система за разделение на труда, в която ние сме периферията, ние сме суровинния придатък, ние осигуряваме ефтини, но високо образовани кадри за нашите по-така заслужили страни-партньори. Нека да погледнем статистиката. Ние наблюдаваме първият факт, че от, да речем, 80 000 абитуриенти, които завършат всяка година, вече половината записват висше образование навън, в чужбина. А пък тези, които остават в България, при тях по същия начин около 60% също излизат извън пределите на държавата ни. Тоест България, и това може би е оптимистична така новина, е все още достатъчно богата, след като продължава да обучава абсолютно безплатно за богатите икономики кадри на високо равнище. Явно, че това заслужаваме, след като продължаваме да вървим в този коловоз. Благодаря ви много за този разговор. Надявам се и на следващите срещи. Благодаря. Благодаря за поканата, господин Симов.